това е първият влог с новото ми интро, което току-що видяхте. Да, първият влог. Това значи Румтор. Бум, бум, бум. Тук правя влоговете. Страта ми се разкачи. Бум, бум. Да, това. Компютър станцията. Ба. О, фак, изпуснах си телефона, съжалявам. Съжалявам. Мистер Пиги. Вече станах на 11 години. Оле ден. Да. Това беше всичко, което трябва да кажа. По-късно ще излязам, защото трябва да отивам на урок. И да, ще се видим тогава. Давайте отново. Да сега тръгваме към уроците. И да. Първо ще мина да си купя нещо, защото е твърде рано. Часът е 3.45. Аз трябва да съм там в 4. Айма на магазинка. Супер близко до мястото, където аз ходя. Занимавам на уроци. Много слънце има днеска. Съм си забрал под монето у нас. Ей, мана, не съм. Окей. Okay. Съжалявам, ако не ме виждате добре. Аз просто... се показвам и дзет. И това е първият влог. Просто няма за какво толкова много да говоря. Влоговете ще се разпространят. Всеки ден ще има по един влог. Няма са много интересни. Защото... защото няма просто какво толкова интересно да гледате. Днес е, може би, първият влог, който ще е интересен. Защото като се върна, може да изляза някъде. И това ще го заснема. Да. Нека да отидам на магазинчето и да си купим нещо. Може да си купим морин, къде да знам. Много хора не гледат българските клипове. Не знам за това има странно. Това снимам от България. Защото много хора, как казах, вече не гледат много българските клипове. Именно заради това няма да имам много вилари. Но колкото толкова има 7 милиона в България. Та магазинчето е там. Аз на там съм се запътил. Съжалявам отново ви казвам, ако е зле светлината. И да. Не знам за какво друго говоря. Гледам им видеята. Също се завърчат. Нека да си купя нещо. И един мъничка курасанчета. Да, надявам се това да ме засичи, докато съм там. Докато чакам с тези 10 минути. Оф! Това е доста близко до нас, бих казал. Той е на Френц. Търговски център Френц. Да, аз на там съм се запътил. Да. Ще започвам нови поредици на гейминга. И да. By the way, тия коресанчета са много вкусни маличките. Сега съм почти там. Съжалявам, ако не ми виждате лицето, зле светлината.
Не мога да оправя все пак природата и настроя така. Така че не мога да ходя назад и да снимам. Така че... Моя проблема, но не мога да помогна. Въпроса. Ето сега почти стигнах. Горката жена, полудяла е. Така, влязвам вече. Да, тук ще трябва да спра видеото, после ще се видим. Окей, свърши се урока. Сега се тръгвам. Се надяваме. Съм успял да правя какво трябва да правя. Мега смешно. Но вие хора, се надявам да харесате първия ми влог. Както ви казах, няма какво толкова интересно да правя в тези влогове, защото се разходя на училище. Та, който иска да направя видео с предизвикателство, да напише долу в описанието на този клип и да каже, че иска челендж клип, който ще включва много челенджи, които вие хора сте избрали. И да, ще събера вашите коментари и ще обмисля дали всъщност ще направя такова видео. Та, пишете хаштаг челендж отдолу и пишете вашия челендж, който искате да предложите за челендж клипа. Така, това е което исках да ви кажа за клиповете. Сега се прибираме към у нас. Изядох си круасаните. Изядох си... Изпих си Ариана. Не съм го изял. И сега се прибирам. Някакво интересно да се гледа. Аз да ходя. Така че да. Мисля това да беше... Да е... Средата на моя влог. Не знам. Просто не знам какво ще правя. Гейминг видеата на компютър. Трябва да намеря програма. Трябва да снимам. Знам, звучи странно. Но все още търся програма, която да си купя, за да може да се снимам с нея. Така. Ми да, мисля това да е края на влога. Няма какво друго се гледа. Да, движна хора. Както вече ви казах, напишете хаштаг челенджи в коментарите, ако искате челенджи. И да, довиждане.